trip. Just sit back and let us flip with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Kojip, po obradane znate, ne bih trebalo. To je in pitch, много скучен пич. Ето правя Майнкрафт. Както сигурно виждате. Да. Просто не мога да коментирам. Вижте водата колко нереалистично се свързва. Поне да беше направо малко по-реалистично, като байомите да се свързва водата. Не така тъпо. Окей. Ето виждате и защо използвам техниката за дървчетата. Окей. Още малко лут. Окей. Само че става нож вероятно, да. Как познах само. Тук това изглежда много готино е. Как мога да е толкова готина природа на Майнкрафт, бе? Да, ако някой пита какъв е текстър пак, аз сигурно не го казвам във всеки трети клип, ами ще го кажа и тук. Джон Смит се казва текстър пак. И няма нищо още с Джон Сина или Джонас Брадърс или Джастин Бивър. А това тук прилича на някаква летяща чиния, дето са изнасилили паралепипед, не мога с глава даже. Това там е равин. Оооо! Ще отида после в равина, задължително. Верно, верно е равин. Yes. Равина, ако не знаете какво е, това са уния дупките, ето. Мега дълбоките дупки. Еге. О, даже лава има, бе. Том толкова ниско. Да. А между другото, гледайте какво ще направя. Ако епизодите ми на Dungeon Hunt станат повече от 10, ако намеря един дънжън, ще приключа с правенето на епизодите. Но ако преди 10-ти епизод намера. Ако преди 10-ти епизод намера дънжън, ще направя още. Докато не намеря още един дънжън. Така че се надявайте да намеря дънжън възможно най-скоро, за да мога да направя епизодите по-дълги. Тоест да ги направя повече серийки, това имам преди по-дълги. О, ще паднах. А иначе се опитвам, значи, знаете ли защо не конвертирам толкова дълги клипове? Защото един 20 минутен клип се конвертира час и 30 минути. Час и 30 минути, знаете ли колко много е? Или трябва вечерта да го конвертирам докато спа, или много рано сутринта, или докато на обяд ме няма в нас, примерно, или въобще не знам. Това много време се конвертира дълги клипа по 30 минути. Изморително си. В смисъл не, че изморително, просто като се конвертира, аз нищо не мога игра, бе, тъп. Е, мога да я, обаче ще ми цепи, ще ми е тъпичко. Как да обясна. Да. Веса отиваме при равина. Нека затворим. Да не влизат изроди. Това между другото е оригинално измислено от мене, от никой не съм го видял, вижте, просто много оригинално. Да. Това не знам на колко епизода между учил Разера. Това ще бъдат поне 3-4 епизода, да го снимам в момента, сигурно. Нямам идея. Ама якото че са с добро качество. Надявам се. Да и между другото, знаете, на къста мапа ми, на който игра, след... Сигурно не знам кога ще конвертирам клипа, обаче ще спойлне, ще ви кажа, че свършат клиповете на къста мапа ми. И това е не само защото умрях по време на клипа, ами защото много хора вече започнаха да снимат клипове на мапа ми и какъв смисъл аз вече да снимам, предположение, че много хора го правят. Да, смисъл... Ви мога гледа някой друг как оцеля на мапа ми. Не е интересно аз самия да си оцелям на мапа, защото знам какво къде съм сложил, разбирате, просто... да. Лавата е жалка. О, този път се стече доста бързо. А ще мисля, че равината е много малка или... Много малка равина, така ми се струва. Я съберем още колчини, трябва доста.
Добре, имаме... Колко имаме? 9 кол. Екстра. Екстра 9 кол са напълно достатъчно според мен. Оня крипърът гръма много е жалък. То всички знам, че крипърът са жалък. Ама не, също не е толкова малко равината. Бе, то долу има още, сега забраза. О, ма то цяла пещера има отдолу, бе. То не било само равината, май. Че даже един обавец има, ела тук, тяба майка. Да ще вижте. Да ще вижте кой ще стреш. Връщам се, защото не съм достатъчно подготвен за пещерата, но после ще се върна тук. Не ме стреляй, защото после ще дойде и ще тяба майката. Не знаеш какво ще ти направя, бе, нещастник. Ще фана, е така ще пречукам. И ще трябва да си извириш и си извадиш тия стрелички през газа и после лъка ще го извада през устата, ще вкарам червата. Стреличка, ей! После даже хирурзите от спешно отделение няма ти помогна да е. Бах ти жалкия скелет. Добре. Приключваме след малко. С епизода. Епизодите! Да бъдем точни. Да бъда точен, е. Това не съм точен. Ай, това е готино, какво ли има отгоре? Да, какво се прави, само не съм се качвал горе, ле. Не, всъщност не съм се качвал горе. Като се замисли. И ми е любопитно. А още ще ви показвам техниката за копане, сега ще ви показвам малко. Нека побързам. Шит, паднах. Това е гамото на тия стълби. И между другото, верно май са за зафъза стайл, не знам. Не съм гледал. Но слизането е по-скоро за зафъза стайл. Да, тръгнах да лягам, аз спа много умно от моя страна. Казваме 33 айран, 16 голд. Предостатъчно са даже. Сега, тук имаме готини неща. Така, използвам 8 за мене сега. Голд въобще не взимам, го ползвам. Сега малко клечки. А, що винаги така правя, леле? Ето, оп. Толкова много айтеми мога да си направя с тия клечки, ама няма значение, няколко кирки са ще направим. Ето, цак. Цак и един меч. Окей. Добре. Сега всичко си подреждам, защото ми е много важно да ги подредя нещата. Обичам да подреждам. Това не ми трябва, така че го сложа тук. Айран. Да се пече ли ще го оставя? Нека се пече. Тук имаме едно коло, повече са вече. Готово. И сега нека набързо ви покажа. О, ега работи перфектно. Да ви покажа един метод за копане. Тама кирката да свърши по-бързо. Да, и що излезнах като пос... Няма значение. Добре. Сигурно вече хард диска ми се изпразнил като някаква порно звезда. Но това някакво значение. Значи сега ще ви кажа на каква дълбочина трябва да го направим това. Правяме го на 50 някъде. Окей. О, what the, чувам зомбита! Някакъв звук. Това не е дънжен! Дънжен на не е! Омага. Покрай начина да купа на без искам да ви покажа дънжен, това ще бъде просто готино. Някой ще каже, че това е нагласен, обаче не е. Аре, къде сте зомбита? Не, отгоре ми, трябва да са над мене.